Имаме удоволствието да ви представим най-новият модел на чешката фирма Paragon Horse Boxes Excelsion. Това превозно средство е създадено за едновременно транспортиране на до 5 човека персонал и 2 коня. Още с първият поглед прави впечатление, че производителят на това прекрасно съоръжение е създал изключителни условия за транспортирането на хора, включително и възможността 4 човека от тях да спят спокойно и комфортно. Пасажерският сектор на автомобилът е оборудван с комфортни кожени седалки и дава всички необходими условия за превоз на хора в изключително комфортни условия. Той е със статут на мини-каравана, буквално. От друга страна, транспортният отсек на превозното средство е предназначен за транспортиране на 2 коня. Впечатление прави голямата клапа, разположена от дясната страна на превозното средство, която е разделена на 2 части, от които долната част се превръща в удобна рампа, стъпила на земята, гумирана, неплъзгаема, по която животните спокойно да се качват, а горната дава необходимата технологична височина, за да може да се вкара животното в превозното средство безпроблемно. Още с отварянето прави впечатление, че местата за разположение и транспортиране на конете са сепарирани с удобна тапицирана преграда, която дава възможност двата коня да бъдат надежно отделени, без да имат възможност за връзка един с друг, а за насочване на самите животни в процеса на качване има специална технологична рамка, която насочва животното към мястото, в което то ще трябва да застане по време на транспортирането. Самото превозно средство е оборудвано с вентилационни отвори, с светлинни отвори, за да може да се даде максимален комфорт на самото животно в процес на транспортиране. Всички части около животното са надежно тапицирани, така щото да опазят животното при евентуални заклащания и докосвания до стените. В задната част на превозното средство пък имаме специализирано отделение, в което могат да се транспортират всички необходими аксесуари за оборудването на животното или за неговото обезпечаване по време на транспорта.